Йоан 8. А Исус отиде на Елеонския хълм и рано сутринта пак дойде в храма, а всичките люде дохождаха при него и той седна и ги поучаваше. И книжниците и фарисеите доведоха при него една жена, уловена в прелюбодейство, и като я поставиха насред, казаха му: „Учителю, тази жена биде уловена в самото дело на прелюбодейство, а Моисей ни е заповядал в закона да убиваме такива с камъни. Ти, прочее, що казваш за нея?“ И това казаха да го изпитват, за да има за какво да го обвиняват. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст на земята. Но като постоянстваха да го питат, той се изправи и рече им: „Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък на нея.“ И пак се наведе надолу и пишеше с пръст на земята. А те като чуха това, разотидоха се един по един, като почваха от по-старите и следваха до последните. И Исус остана сам и жената, гдето си беше, насред. И когато се изправи Исус и рече: „Жено, къде са тези, които те обвиняваха? Никой ли не те осъди?“ И тя отговори: „Никой, Господи.“ Исус рече: „Нито аз те осъждам. Иди си, от сега не съгрешавай вече.“ Тогава Исус пак им говори, казвайки: „Аз съм светлината на света. Който ме следва, няма да ходи в тъмнината, но ще има светлината на живота.“ Затова фарисеите му рекоха: „Ти сам свидетелстваш за себе си. Твоето свидетелство не е истинно.“ Исус в отговор им рече: „Ако и да свидетелствам аз за себе си, пак свидетелството ми е истинно, защото зная откъде съм дошъл и на къде отивам. А вие не знаете откъде ида или на къде отивам. Вие съдите по плът, аз не съдя никого. И даже ако съдя, моята съдба е истинна, защото не съм сам, но аз съм и Отец, който ме е изпратил. И в закона, да, във вашия закон е писано, че свидетелството на двама човека е истинно. Аз съм, който свидетелствам за себе си, и Отец, който ме е пратил, свидетелства за мене.“ Тогава му казаха: „Где е твоят Отец?“ Исус отговори: „Нито мене познавате, нито Отца ми. Ако познавахте мене, бихте познавали и Отца ми.“ Тия думи той изговори в съкровищницата, като поучаваше в храма, и никой не го хвана, защото часът му не беше още дошъл. И пак им рече Исус: „Аз си отивам и ще ме търсите, но в греха си ще умрете. Гдето отивам аз, вие не можете да дойдете.“ Затова юдеите казаха: „Да не би да се самоубие, че казва: гдето отивам аз, вие не можете да дойдете.“ И рече им: „Вие сте от тия, които са долу. Аз съм от ония, които са горе. Вие сте от този свят, а аз не съм от този свят. Тая причина ви рекох, че ще умрете в греховете си, защото ако не повярвате, че съм това, което казвам, в греховете си ще умрете.“ Те проче му рекоха: „Ти кой си?“ Исус им каза: „Преди всичко аз съм именно това, което ви казвам. Много нещо имам да говоря и да съдя за вас, но този, който ме е пратил, е истинен, и каквото съм чул от него, това говоря на света.“ Те не разбраха, че им говореше за Отца. Тогава рече Исус: „Когато издигнете човешкия син, тогава ще познаете, че съм това, което казвам, и че от себе си нищо не върша, но каквото ме е научил Отец, това говоря. И този, който ме е пратил, с мене е. Не ме е оставил сам. Аз върша всякога онова, което е нему угодно.“ Когато говореше това, мнозина повярваха в него. Тогава Исус каза на повярвалите в него юдеи: „Ако пребъдете в моето учение, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни.“ Отговориха му: „Ние сме Авраамово потомство и никога никому не сме били слуги. Как казваш ти, ще станете свободни?“ Исус им отговори: „Истина,
Истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха. А слугата не остава вечно в дома, синът остава вечно. Проче, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Зная, че сте Авраамово потомство, но пак искате да ме убиете, защото за моето учение няма място във вас. Аз говоря това, което съм видял у моя отец. Също и вие вършите това, което сте чули от вашия баща. Те в отговор му казаха: наш баща е Авраам. И Исус им каза: ако бяхте Авраамови чеда, Авраамовите дела щяхте да вършите. А сега искате да убиете мене, човека, който ви казах истината, която чух от Бога. Това Авраам не е сторил. Вие вършите делата на баща си. Те му рекоха: ние не сме родени от блудство. Един отец имаме – Бога. Исус им рече: ако беше Бог вашият отец, то вие щяхте да ме любите, защото аз от Бога съм излязал и дошъл. Понеже аз не съм дошъл от себе си, но Той ме прати. Защо не разбирате моето говорене? Защото не можете да слушате моето учение. Вие сте от баща дявола и желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край човекоубиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своите си говори, защото е лъжец и на лъжата баща. А понеже аз говоря истината, вие не ме вярвате. Кой от вас ме обвинява в грях? Но ако говоря истина, защо не ме вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие за това не слушате, защото не сте от Бога. Юдеите в отговор му рекоха: не казваме ли ние право, че си самарянин и имаш бяс? Исус отговори: нямам бяс, но аз почитам отца си, а вие ме позорите. Но аз не търся слава за себе си. Има един, който търси и съди. Истина, истина ви казвам, ако някой опази моето учение, няма да види смърт до века. Юдеите му рекоха: сега знаем, че имаш бяс. Авраам умря, също и пророците, а ти казваш: ако някой опази моето учение, няма да вкуси смърт до века. Нима ти си по-голям от баща ни Авраам, който умря, и пророците умряха. Ти на какъв се правиш? Исус отговори: ако славя аз себе си, славата ми е нищо. Отец ми е, който ме слави, за когото вие казвате, че е ваш Бог. И пак не сте го познали. Но аз го познавам, и ако река, че не го познавам, ще бъда като вас, лъжец. Но аз го познавам и пазя словото му. Баща ви Авраам се възхищаваше, че щеше да види моя ден, и видя го и се зарадва. Юдеите му рекоха: 50 години още нямаш, и Авраама ли си видял? Исус им рече: истина, истина ви казвам, преди да се е родил Авраам, аз съм. Тогава взеха камъни да хвърлят върху му, но Исус се скри и излезе от храма, минавайки през сред, и така си отиде. И пак пишеше. Ще прочета част от 8 глава от Евангелието на Йоанна, от начало до 9 стих. А Исус отиде на Елеонския холм и рано сутринта пак дойде в храма, а всичките люде дохождаха при него и той седна и ги поучаваше. И книжниците и фарисеите доведоха при него една жена, уловена в прелюбодейство, и като я поставиха насред, казаха му: Учителю, тази жена биде уловена в самото дело на прелюбодейство. А Мойсей ни е заповядал в закона да убиваме такива с камъни. Ти, проче, що казваш за нея? И това казаха да го изпитват, за да имат за какво да го обвиняват. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст на земята. Но като постоянстваха да го питат, той се изправи и рече им: който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък на нея. И пак се наведе надолу и пишеше с пръст на земята.
Последният стих казва: наведе се долу и пак пишеше. Изобщо всичките хора, когато пишат, се навеждат. Няма някой, който да не се навежда. Има неща в света възможни, има неща невъзможни. Невъзможно е да приемеш слънцето на гости. Никак не е възможно. Желанието ти ще остане нереализирано. Не само ти, но и земята ще пожелае да дойде на гости. Няма къде да го приеме. Невъзможно е да приемеш един слънчев лъч на гости у себе си. Невъзможно е целият океан да го събереш, но възможно е една капка да я приемеш на гости. Мислят хората какво отношение има слънчевия лъч. Това е новото, което всеки ден иде. Хората мислят, че няма какво да учат. Те едва са започнали да учат. Когато Бог създаде света, най-първо създаде най-малките животни до слона, до човека. 1000 години учеха и слонът беше учен професор с всичките дипломи. Обаче този слон, като влезе в човешкото царство, стана малко дете. Едва го приемат в първо отделение. Мнозина от вас мислят, като идат в ония свят, как ще ги приемат. Хората имат много смешни идеи за ония свят. Не смешни, защото смях проистича от мях. Набрани неща като сирене в една кожа, то е смях. Такива работи ние сме насъбрали и мислим, че знаем какво е ония свят. Невъзможно е човек да знае какво има в ония свят, без човек да е ходил. Има някои ясновидци, които виждат, но той, което ясновидците виждат, то е друго. Те виждат само картини от ония свят, както вие виждате работите на кино. Но кината не представят нещо реално. Реалността се отличава с няколко качества. Тя носи живот. Реалността носи мир. Реалността носи спокойствие. Реалността носи сила. Реалността носи богатство. Реалността носи знание. Реалността носи доброта. Всичко носи реалността в себе си. Реалният живот научно друго яче обясняват. На нас, съвременните хора, ни трябва една нова философия, която да може да ни постави да живеем тъй, както трябва. Аз съм виждал много цигулари и за някои съм чакал, търпение съм имал да ги изслушам, да престанат, да не ме смущават. Ходил съм и на концерти, но е трябвало да търпя. Някой съм слушал, въодушевявал съм се. Чрез музикалните вълни от музиканта излиза нещо, което се предава на другите. От някои музиканти излиза една музикална каша, която се предава на другите, която е без съдържание. Сега той не е упрек. Музикант, който не знае да свири, не е музикант. Човек, който не знае да мисли, не е човек. Човек, който не може да чувства добре, не е човек. Човек, който не може да постъпва добре, той не е човек. Сега искаме да знаем реалността на нещата. Сега ще ви говоря не да се обезсърчавате. Ние трябва да се обезсърчаваме от сегашния живот, който живеем. Чудното е, че хората не се обезсърчават от сегашния живот, който живеят, а като им се говори за хубавия живот, обезсърчават се и казват: то е нещо невъзможно. Ако идат от хубавото, защо ще се обезсърчават? Мислите ли, че онази мома, която прави за братките си, прави веждите си, помазва се, грижи се за дрехите си, всичките дипли са на място, панделките и обущата и боядисани? Мислите ли, че ако влезе в реалния живот, тия мазилки ще останат по нея? Аз наричам това забавление на момите. Това са техни кукли, с които те се занимават. Не са лоши тия работи, отлични са. Защо момите се помазват? Ако не се намазват, е по-лошо. Даже не бих харесал една мома, която не се маже. Трябва да се маже. Къща, която не се маже, се разваля. Ще намажеш с най-хубавата боя. Сега в синца сте млади. Вие мислите, че някои сте стари, някои млади. Самозаблуждавате се. Вие се самозаблуждавате тъй, както актьорите в театъра. Някой млад човек го направят стар, или пък стария го направят млад. Новият живот не може да дойде без едно вътрешно разбиране. В музиката той го наричат да се постави гласът. Аз съм виждал много музиканти все поставят гласа им,
а гласът остава си непоставен. Дойде един професор, постави му гласа, освен че не го постави, но изгуби тембъра на гласа си, изгуби онази пластичност на гласа. Аз съм препоръчвал на музикантите, като дойде един учител по музика, той да го научи най-първо да обича музиката. Той е първият урок – да обича музикалните тонове. Като види тоновете, да ги обикне. Преди да пее, да ги обикне. Той е предисловие, за да може да пее. И второ, той трябва да разбира цената на един тон. Вие вземате тона до. Знаете ли колко се харчи за един тон да го изпееш? Един тон, за да го изпееш вярно, цяла нота струва 100 000 лева, английски лири. Да го изпееш правилно, толкова с материал се изразходва. Да го кажеш на български, 100 000 лева. Половин тон взема 50 000 лева, златни, не книжни пари, защото в невидимия свят не функционират книжните пари. Четвърт тон ще струва 25 000. Една осмина 12 000 и половина и тъй ще ги делите. Тогава ще сметнете една песен, която изпеете, колко струва. В начало без словото колко струва. Трябва да имаме една цена. Пеем песните, харчи се. В природата има едно изобилие на благата, които ние не ги оценяваме. Казваме, то нищо не струва. Как не струва? Ние като пеем тази песен, не я пеем само ние. Едновременно се пее навсякъде. Ако вие бихте слушали как се пее в едно събрание на другия свят, вие щяхте да се обезсърчите, щяхте да запушите устата си и не щяхте да пеете вече. Но щяхте да се научите да бъдете най-добрите слушатели на пеенето. И глада падне на земята ще се чуе. Сега как пеят едни, други се въртят, говорят, чува се скърцане. Като съм ходил на концерти, гледам някои взели нотите, проверяват като професор, ще вземе ли вярно тоновете. Онзи човек 30 години се учил да свири, онзи на книгата проверява дали свири правилно, да не би да вземе някой тон невярно. Та казвам, първото нещо, ако идете в ония свят, ще ви попитат да изпеете една песен. Как ще изпеете в начало без словото? Сега много лесно казват, кръвта на Господа Исуса Христа ще ни спаси. Наше е Царството Божие. Но то е неразбиране на живота. Музиката спасява, но музиката, която се пее, не която е написана на книга. Кръвта, която се превърнала на живи мисли, на живи чувства, на живи постъпки, на жива сила, която работи. Да, казвам, има едно заблуждение в света, от което хората трябва да се освободят. Трябва да оставим хората да се занимават. С какво се занимават хората, това нас не ни интересува. С какво се занимават паяците? Ако искам да зная защо в някой ъгъл турил паяжина и защо на върха на някое дърво, какъв отговор ще дам? Той е строил, той е специалист. Той е рибар. Разбира от метеорология. Направи мрежата някъде, като духа вятъра да може да духне някоя муха да се залепи. Прави отдето има течение да може да хваща мухи. Някой път е на центъра на паяжината, някой път се е скрил. Има съображения. Защо някой път седи в центъра, някой път го няма никакъв? Някой път иска да бъде невидим, скрит. Когато паякът дълго време седи, той на центъра седи. Когато намислил да се скрие, напуща центъра и избира ново място. Той постъпва така, но и хората така постъпват с къщата си. Човек направи някоя къща, живее в нея, не я напуща. Докато я обича, не я напуща. Седи в къщата. После започва да обикаля другите къщи, направи друга къща, напусне първата, иска да я продаде. И паякът прави същото. Гледа мрежата, казва, не си струва. Търси друго място да си прави нова мрежа. Аз паяка го цитирам като един специалист на мрежи. Такъв майстор е, че хората не могат като него да правят такива нишки, тънки нишки. Специалист е в това отношение. Направи такава нишка, че астрономите я вземат за секторите на своите телескопи, да могат да видят звездите в коя част на небето се падат. Казвам, не е лесно човек да мисли. Човешката мисъл е съставена от най-финна материя. Функционират най-финните сили на Земята. Има неща още по-финни от човешката мисъл, но за тях няма да говорим.
Имаме 4 състояния на материята. Едното твърдо състояние, което завзема най-малкото пространство. Жидката материя, която завзема по-голямото пространство. Газообразната завзема още по-голямо и етерната най-голямото. В жидката материя молекулата играе роля. В газообразната материя роля играе атомът. В етера играе роля йонът. Вие знаете, твърдите тела са неподвижни. Често човек стане твърд, неподвижен, не мисли, не чувства. Щом не чувстваш, станеш твърд, тогава имаш едно недоволство в себе си. Твърдостта в човека винаги произвежда недоволство. Имаш само една опорна точка, не знаеш защо си дошъл на земята. Казваш, не зная защо съм дошъл на земята. Учениците знаят защо са влезли в училището. Цигуларите знаят защо свирят. Готвачът знае защо готви. Орачът знае защо оре. Питате някой защо е дошъл на земята, не знае. Тия хора, които не знаят нищо, искат да оправят света. Ако ви попитат защо Господ създаде очите на човека, какво ще кажете? Да възприема най-фината материя. Разни са категориите на цветовете, които идат от слънцето и влизат в очите. Най-ниските трептения, ония, които виждаме, имат 400 билиона. Други имат повече и достигат до 700-800 билиона трептения. Така се образуват цветовете. Ако в човека червеният цвят не влиза, не може да се прояви, не може да бъде подвижен. Ако портокаленият цвят не дойде, материята, която портокаленият цвят носи, ако не влезе в очите, личността на човека ще остане недоразвита. Неговата индивидуалност става недоразвита. Ако жълтият цвят не влиза в очите, неговият ум остава неподвижен, неразвит. Ако зеленият цвят не влезе, тогава неговото растене ще спре. Ако синият цвят не влезе, неговата вяра ще се атрофира. Казва, защо ни е светлината? Светлината има отношение към целокупния живот на човека. Тя е представителка. Бог се проявява чрез нея. Някой казва, къде е Господ? То е материално схващане. По един материалистичен начин ние никога не може да намерим Бога. Ще намерим такъв Господ като нас. Казват, понеже Господ ни направил по образ и подобие свое. Хубаво. Ако идете на север, един ескимос, който е облечен в меча кожа, дори лицето му не виждате, този човек направен ли е по образ и подобие? Хората имат доста мечи кожи. Рядко ще срещнеш някой човек, който да има човешки образ. Сеги-стоги ще видите някой светия, да видите божественото лице. В децата виждате някой път онази невинност и чистота. Във възрастните хора виждам лъжите в тях, едно прикритие. Представят се такива, каквито не са. То не е образ на Бога. Образ и подобие на Бога, това е най-мощното нещо. Човек като почувства това, той се усеща свободен в света. Да си в Бога значи да си свободен от всички ограничения, които съществуват. Ти ще бъдеш и видим, и невидим. Ако си по образ и подобие, ти ще ходиш навсякъде по вселената, ще имаш карт бланш. Няма да чакаш да те освободят от затвора, няма да се оплакваш от болести, няма да се оплакваш от сиромашия. Всички сега се оплакват от сиромашия. Хората много страдат, че са направени по образ и подобие. Това как да го наречеш? Ние го наричаме реално, но е човешко. То е заблуждението на уния велики истини, които сме изопачили в себе си, да всички страдаме днес. Ако кажеш истината на хората, казват, кой е авторитет? Питам сега. От толкова хиляди години, колко хора има, които са останали на земята, откакто е създаден светът, да го помнят историята от Адама до сега? Има. Сега аз ви говоря не за безпокойството, но да се освободите от една вътрешна кал, която е закаляла човешкия ум. Една вътрешна кал, която е закаляла човешкото тяло. Да се освободи човек от калта на ума си, от калта на сърцето и от калта на тялото да се освободи. Тогава човек е направен по образ и подобие на Бога. Ще мяза на един красив човек и още от половин километър ще чувстваш ухание да излиза от него.
От половин километър ще виждаш светлина да излиза от него и да осветява цялата местност. Един човек, който е по образ и подобие, той цялата местност ще осветява. Сега той ни предстои. Ако една жица може да бъде проводник на електричеството, защо ние да не бъдем проводници на Бога? Възможно е. Ако е възможно за жицата да праща светлина и да осветява целия салон тук, защо човек да не може да осветява една местност? Христос казва: вие сте виделината на света. Сега той няма да стане по наше желание. То е предопределено. Бог изисква да бъдем подобни Него. Казва: бъдете съвършени, както е съвършен Отец ваш небесни. Но под съвършенство какво разбирате вие? Съвършенството разбира безсмъртие. Съвършенството разбира онази пълна любов. Съвършенството разбира всезнание. Всичко може да знаем. Онова, което Бог е създал, ние ще го знаем. Той го създал за нас. Той е предмет на учение. Ние не трябва да се отказваме. Програмата в един университет, в една гимназия или в отделенията, тази програма е за децата. Всичкото знание, което децата учат в 4-те отделения, може да го придобият. Всичкото знание, което децата учат в гимназията, може да го придобият. Всичкото знание, което учат в университета, може да го придобият. Най-после, всичкото знание, което се преподава на земята, може да го добием. Не трябва да мислим, че не остава нищо какво да учим. То е едва началото на един по-висш живот. Спрели ли сте се някой път да мислите върху една мравя? Какво е нейното понятие, нейното схващане за живота? Едва ние можем да дойдем в съприкосновение с нейното съзнание, да видиш какво мисли в дадения случай тази мравя. Казвам, сега ви говоря върху една реалност, която ви предстои да реализирате. Мнозина са проповядвали за Христа. Какво не са проповядвали? За Христа са проповядвали той, което не е. Христос дойде да изправи една погрешка. Той да изправи единствената погрешка на непослушанието на Адама и Ева. То беше неговата задача да образува една връзка на непослушанието. Казва, не дойдох да изпълня своята си воля, но волята на онзи, който ме е пратил. Той постави Адама и Ева в рая като проповедници на новото учение и там те не устояха. Вторият Адам дойде да покаже по кой начин може да поправи погрешката. Адам и Ева имаха много добри условия в рая. Раят беше отлична градина, съобщава се с ангелите, всички животни им служеха, всички растения им служеха. И при това не бяха доволни. Искаха да станат като Бога, големи хора да станат като Бога, да създадат един нов свят. Тази идея влезе в ума на Ева. Тя искаше да стане голяма, че да знаят коя е Ева. После като представи идеята на Адама, и двамата проектираха да бъдат богове. И двамата създадоха сегашния свят. Той, което сега е в света, Адам и Ева го създадоха. Човек го създаде. Нашият пръв баща и нашата първа майка създадоха да се бият, да се избиват. Още като излязоха из рая, родиха двама синове и единият уби другия. Чудя се на някои хора, които нямат самообладание. Гледам, не могат да се търпят двама, казва, този не ми е приятен. Нима мислите, че ние сме приятни на Бога тъй, както живеем? Мислите ли, че ако един цигулар не знае да свири, само търка цигулката, ще ни бъде приятен? Мислите ли, че ако дойде един креслив певец, ще се напъва само да кряска и ще ни бъде приятен? В пеенето не се иска голямо напъване. Та ние искаме по закон да станем добри. Добротата е вложена в нас. Трябва да бъдем добри. Трябва да повикаме доброто. Ние искаме да станем умни, но разумността е вложена в нас. Ние трябва да приемем разумността. Силата е вложена в нас. Ние трябва да приемеме силата. Всичко се изисква от нас. Само едно проявление се иска. Всичкото изкуство е там. Тогава ние пренебрегваме ония малките подтици.
Дойде един малък подтик, пренебрегнем го. Тия малките подтици образуват велики работи в света. Подтикът на една клечка създава едно щастие. Един поглед може да създаде едно щастие. Разправяше ми един господин. Вървя, казва, бях си турил револвера. Исках да претрепя едного. Имах да му давам. Той ме обиди. Исках да го претрепя. Като вървях, срещаме едно момиче и като ме погледна, всичкото й се стопи. Забравих. В ума ми стана един преврат. Рекох, това е безумие. Хвърлих револвера и започнах да мисля за това момиче. Погледът й седи в ума ми. Заговори ми нещо в мене. Като срещнах тази мома, видях колко съм грозен, а тя колко е красива. Казах си, от сега нататък искам да стана красив като нея. Че ако ние не можем да възприемем любовта, тя да стане едно отражение и ние да можем да се освободим от нашата грозота, която съществува сега, ние не сме съвършени. Не се самоосъждайте. Ще ви приведа едно изяснение. Има един разказ, казват, че е български, но той е източен. Някой си Хасан взел пари назаем. Обещал на 3-я месец да върне парите. Онзи, който му дал парите, го дал под съд. Викат го при кадията съдията. Казва кадията, Хасан, ти имаш да даваш на този човек. Казва, господин кадия, той е моя работа. Той те дал под съд. Той е негова работа. Ако не платиш, ще те осъдя. То е твоя работа. Разсъждава Хасан, казва, господин съдия, той ме е дал под съд. Като ме осъдите, ако има какво да продадете, да вземете парите, ще му платите. Но като няма нищо да продадете, ще ме осъдите, ще вляза в затвора, той ще си вземе ли парите? Онзи, който ме е дал под съд, не е постъпил разумно. Понеже виждам, господин съдия, че вие сте умен човек, вие няма да бъдете тъй глупав да ме осъдите, понеже той ще изплати, пък и аз ще изгубя, дето ще бъда в затвора. Ако не ме осъдите, ще работя, ще платя парите. Ние бързаме сега. Някой има да дава нещо, то е негова работа. Ти имаш да вземаш, то е твоя работа. Сега да съпоставим. Нашият живот е да учим. Знаеш каква красота има в учението. Знаете ли вие, че на съвременните религиозни хора им трябва най-малко 10 години как да се упражняваш, да знаеш как да проектираш една мисъл, да гледаш. Най-първо трябва да избереш особен ъгъл, по който да изпратиш тази светлина от очите. Ако не пратиш по тази линия, тази мисъл не може да се предаде. Значи има изкуство на тия мускули. Срещаш един хубав поглед, този човек поставил хубаво мускулите на очите си, виждаш една хармония. Като погледнеш на него, виждаш нещо хармонично. Срещаш, но напрегнато. Една необуздана енергия, наместо да произведе мекота, произвежда страх. Вие виждали ли сте на пътя мечка да те погледне или кобра да те погледне? Ще настръхне косата ти. Не мислете, че тия същества са глупави. Казват, че животните са глупави. Как са глупави? Кобрата, която вие мислите глупава, измислила такава отрова, че като хапе за 1 минута умира жертвата й. Този химик, който може да приготви такава отрова, глупав ли е? Казвате, че рибите са глупави. Риби има, които по опашките си имат лампички, по 3 и 4 лампички имат. Глупави ли са? Отдавна са се занимавали с електричеството, упражняват светлината и чрез нея привличат жертвите си, да може да се нахранят. Мислите ли, че дърветата са глупави? Те, които създават червени плодове, зелени листа, които носят слънчевата енергия, събрана на едно място, глупави ли са? Не са глупави, но специалисти са учени. Ние, съвременните хора, мислим, че ние сме най-умните хора. Всичките камъни, дървета, животни са простаци, невежи. Ние всичко знаем. Не е вярно. Всичко онова, което Бог е създал, е добро и разумно. Растенията са предмет на учение за нас. Животните са предмет на учение за нас. Ние, хората, сме предмет на учение за ангелите. Тази борба, която съществува вътре във вас, тя е предмет на учение.
Много пъти, като дойде един ангел, иска да знае защо употребяваш някъде бялата лъжа, какви са подбужденията. Или пък крадеш някъде. Той се чуди какво те е подбудило да крадеш от някоя каса, да извадиш парите. Кои са подбудителните причини? Има едно чувство при слепите очи. Човек има желание да има, да притежава нещо. Той чувство е от Бога турено. Той желание има физически функции, има духовни функции. Не само искаш да имаш нещо на земята, волове, говеда, но същевременно имаш желание да имаш знание. Пак същото чувство работи. После искаш да бъдеш добър. Той желание се отнася и към духовния свят. Когато той чувство е анормално развито, тогава човек взема повече, отколкото му трябва. Мязаме на уния циганки, които ходят с торбите да просят от тук едно парче, от там едно парче. Върне се вечерно време, дисагите пълни, торбата отпред и отзад пълна. Защо е на тази циганка толкова с хляб? Достатъчно е на деня неговото зло. Достатъчно е на деня 200-300 грама. Индусите употребяват 100 грама на ден ориз. В 100 грама, ако ние бяхме яли с любов, се съдържа енергия за цял ден, щяхме да бъдем здрави. Сега в яденето сме недоволни. Казваш, че масло нямало, че пипер нямало. Българинът без пипер не може. Англичанинът или американецът, ако има пипер, ще мисли, че са го отровили. Пътува един американски проповедник в западната част на Америка. Изважда проповедникът едни краставички. Американците имат такива малки краставички, направени армея, но са люти като нашите арнаутски чушки. Изважда той и взема едно малко парче. Там гледа един господин и казва: „Господине, може ли да ми услужиш малко?“ Той не знаел какви са тия краставички. Отрязва си едно голямо парче и като го взема, задъхва се от лютина. Казва: „Слушай, господине, вие какъв сте?“ „Проповедник. Много пъти съм слушал да проповядват за огнените камъни на ада, но за пръв път виждам вие да ги носите.“ Сега за изяснение. Един от председателите на Съединените щати повикал двама индийски главатари. Един стар и един млад главатар. По-американски дал едно угощение. Имало нещо като нашия хрян, люто. Младият проповедник главатар взел от хряна и понеже си взел повече, започнали да му текат сълзи. Старият проповедник главатар го пита защо плаче. Казва: „Плача, понеже миналата година по днешния ден баща ми се удави в Горановото езеро.“ Той не плаче за баща си, но така казва. Старият проповедник главатар си взел и той от хряна и като взел и той започнал да плаче. Пита го младия главатар защо плаче. „Плача“, казва, „защото и ти не се удави с баща си заедно миналата година.“ Ние, съвременните хора, изясняваме нещата тъй, както не трябва. По този начин не се изясняват. Ние трябва да изхвърлим метода на самоосъждането. Вземете един държавник, го осъждаме, че не постъпил добре. Знаете ли колко мъчно е човек да направи нещо, да управлява? Може да разсъждавате, но един цар какво може да направи? Един министър какво може да направи? Един военачалник какво може да направи? Мислите ли, че хората могат да направят нещо? Не е лесна работа. Много работи трябва да се предвидят, да се създаде една хармония, да се турят в един порядък. То е трудно. Често осъждаме, че майката родила такива деца. Как да ги роди? Не разсъждавайте. Най-първо не разбирате Божия закон. Раждат без разбиране. Възпитават без разбиране. Как ще оправят света? Разбиране трябва. Любовта трябва да се тури в основата на всички наши постъпки. Родиш една мисъл, с любов да я родиш. Родиш едно желание, с любов да го родиш. Родиш една постъпка, с любов да я родиш. Постъпката с тебе да тръгне, чувството с тебе да ходи и мисълта с тебе да ходи. Докато човек губи своите мисли, не може да бъде силен. Докато човек губи своите чувства, силен не може да бъде. Докато човек губи своите постъпки, не може да бъде здрав. Здравето на човека седи в постъпките.
Те трябва да бъдат сила в тялото. Та казвам, мислите ни трябва да бъдат силни, че да очистят тялото ни от всичката тази кал, която от векове се наслоила вътре. В Америка един професор германец, като кръщавал нервните болести, турил им 400 имена и най-после турил името американчи. И ние казваме сега американчи. Грехът е престъпление, наследственост. Нищо не е наследствено. Без любов, грехът в света, престъпната постъпка иде. На вас казвам, в някои отношения вие знаете повече от мене. Аз не мога да се меря с вас. Вие сте по-майстори от мене да грешите. Аз още не съм се научил. Ако реша да греша, от вас трябва да се уча. Бих взел някой от вас за професори. После, тъй да се преиначават работите, да се заобикалят, пак сте майстори. Тото и не е лесна работа. В едно българско семейство ми разправят следното. Казва, аз се срамувам от себе си. Казва, във Велики пости опекохме кокошка. Пък варихме и коприва. Турихме на софрата кокошката, но ето иде един съсед. Скрихме кокошката под софрата. Извадихме копривата. Той влезе, седи и говори. Ние не го каним. Искаме да си иде, той се навърта. Поседя половин час, измъчихме се. Казвам, сега не искаме да те каним на коприва. Той доста досетлив казва, като отговеете, тогава ще ме поканите. Той усеща кокошката отдолу. Казвате, детска чистота. Няма по-красиво нещо от чистотата. То е онази чиста мисъл, която е пълна с етерно състояние. Тъй нареченото четвърто тяло. Дето цари светът, остава прекрасен обект за наблюдение. Тогава човек ще почувства какво нещо е чистата радост. Да видиш, че няма нищо криво. Всички неща са хармонични. Всичко наоколо ухае, трептят лъчите на слънцето и цветята. Не виждаш никъде повяхнал цвят, не виждаш никъде прашинка. Всичките прашинки са на място. Въздухът е чист, земята долу е чиста, водата е чиста. Не може никъде да видиш и най-малкото петно. Казва, каква е целта на живота? Целта на живота е да бъдем чисти. Чистота се изисква. Да имаш едно тяло чисто, да имаш сърце чисто, да имаш ум чист. През всичките пертурбации, които могат да стават, ти да не изгубиш образа на Бога, който живее вътре в тебе. Да държиш този образ на Бога. Казва, с какво съм заслужил? Днешният ден слънцето изгряло за нас. Ползвай се от неговата светлина. Вие слушате гласа на Господа, който казва, създадох света за вас да се учите. Създадох очите да гледате, ушите да слушате. Създадох носа да миришете, създадох устата да вкусвате всичките блага. Създадох ръцете ви да работите, да свирите. Създадох краката да ходите в пътя на доброто. Създадох тялото ви да сте в съобщение с целия свят и да се ползвате от всички блага. То е, което Господ говори сега. Може да запитате някой, той вярно ли е? Без една постоянна и могъща любов в света нищо не може да се постигне. Без една вяра непоколебима нищо не може да се постигне. Без една надежда, в която човек никога не се обезсърчава, защото обезсърчението иде от надеждата. Когато надеждата отслабва, човек се обезсърчава. Когато вярата отслабне, човек се обезсърчава. Когато любовта отслабне, човек злобен става. Злобата от малката любов се ражда. Безверието от малката вяра се ражда. Безнадеждието от малката надежда се ражда. Пълна и изобилна надежда човек трябва да има. Като погледне, да се радва и да каже, светът за мене е създаден. Ще оправя надеждата, която Бог е вложил в мене. Няма да изменя закона. Всичкото и за мене е създадено. Ще уча. Не искам нито един от вас да каже, стар съм, няма какво да правя.
Ако не знаете какво да правите, тогава там, дето отивате, какво ще правите? Ако тук с телескопа не може да гледате небето, в ония свят, като идете без телескоп, какво ще правите? В ония свят ще влезете, ръце нямате, крака нямате, уши нямате, уста, нос нямате. Тогава трябва да създадете ново тяло. Новото тяло как ще функционира? Ако знаеш как да управляваш физическото тяло, ще знаеш как да управляваш и духовното. Ако не си управлявал добре физическото, то не можеш добре да управляваш и духовното. Ако за естественото знание, онова, което е създадено за вас, вие сте немърливи, как ще знаете онова знание, което надвишава физическото? Казвам, наведе се надолу и пишеше. Като дойдете да осъждате, пишете надолу. Грехът да си върви на своето място. Лошата мисъл, откъдето и да е дошла, да си върви. Лошото желание да си върви и лошата постъпка да си върви. Не сме отговорни. Лошите мисли ние знаем откъде идат. Ние нямаме нищо общо с тях. Лошите постъпки знаем откъде идат. Не трябва да се ангажираме с чужди борчове. Ние се ангажираме с дядо ми и баба ми. Дядо ти, баща ти били в заблуждение. Що взимаш чужди дългове да ги плащаш? Ти се ангажираш с чужди дългове. Използвайте сегашните блага, които имате. Сега да допуснем, че ти си болен. Ако имаш пари, ще идеш на лекар. Но нямаш пари, болен си. Изпей си една песен, ще оздравееш. Изпей една песен като нашата. Красив е животът, що изпълня цялата земя. Изпей я 3 пъти и ще оздравееш. Най-после изпей в начало без словото. Ти ще туриш философията, ако я изпееш, ще оздравея ли? Като не я изпееш, ще оздравееш ли? Като я изпееш, ще оздравееш. Та казвам, трябва да турим мощното. Всички говорят за младите, че сме млади. Всички, които сте остарели, изгубили сте любовта. Защо да не можете да приемете любовта на младите, които са проводници на Божията любов в света? Аз бих препоръчал на някои стари, които са изгубили любовта в света, да повикат едно дете, да се научат какво е любов. Повикайте едно дете на 4-5 години и то ще ви покаже. Наскоро дадох съвет на една сестра, която минава за доста напреднала. Сега закъсала, понеже й дали болест за изпитание. Казва ми, какво да правя? Рекох, ще повикаш едно дете на 5 години. Ще го нахраниш добре и ще му кажеш да ти каже една хубава дума. Каквото ти каже детето, ела, че ми го кажи. След като се нахранило, той казал, сестра, много се безпокоиш. Казвам, той дете й казал право. Казвам на нея, ти се безпокоиш, трябва да бъдеш спокойна. Защото Господ е промислил, няма какво ти да мислиш. Ти мислиш, като че Господ те е забравил. Всеки може да те забрави, но онзи, който те е пратил на земята, няма да те забрави. Казва, Господ ви написал на дланта си. Той като погледне, вижда ви на дясната си ръка. Казвам, понеже сте написани на Божията ръка, не правете петна на тази ръка. Не само да бъдете написани, но Господ като погледне на ръката си да каже, добро е това дете, радвам се. Да не каже, погрозняло това дете. Мене не ме интересуват погрешките на хората. Вас да ви не интересуват вашите погрешки. Интересувайте се от доброто, което излиза от Бога. Интересувайте се от любовта, която излиза от напредналите братя. Всичките слънца, те са напреднали в пространството, изпращат хубавото. Тук, на земята, много малко престъпления има. Не мислете, че престъпленията са много. Престъпленията са много малко в сравнение с престъплението, което съществува в света. Той престъпление излиза от самото добро. Злото в света проистича от самото добро. Аз злото го наричам една материя неорганизирана. Онази организираната материя влиза в царството на доброто. Неорганизираната влиза в царството на злото.
Следователно, той е ровък материал, който трябва да се обработва. Не се опълчвайте против злото. Писанието казва: не противи се на злото. Той е един неорганизиран свят, който е в наша полза. Всички уния мисли, които са написани от хиляди години, всички трябва да се завземат да работим. И наведе се надолу и пишеше. Само любовта може да пише. Един ден, когато дойде любовта в сърцето ти, когато гледаш най-мрачно в своя живот, наведи се и пиши. Ако тия садокеи и фарисеи дигат шум, кажи им: който е безгрешен, той да хвърли камък върху мене. Като се издигна, попита я: осъди ли те някой? Никой. Нито аз те осъждам. Иди и живей разумно, както Бог създал света, и ти ще имаш Божиите благословения. Схващайте хубаво. Като прави нещо човек, има нещо, което спъва хубавите мисли, желания и постъпки. Той, което спъва, го изхвърлете. Не се поддавайте на тия внушения. Доброто, малките подтици приемете, защото нашите мисли, нашите желания, чувствата и постъпки са като дъждовните капчици, които пречупват светлината, образуват божествената дъга. Всичко иде от нашата мисъл, която е чиста, от нашето желание, което е чисто, от постъпките. Постъпките носят божественото благо. Та на тях трябва да разчитаме.